Знаете ли защо той се връща, а после изчезва? Скъпи дами, истината няма да ви хареса, но останете да я чуете. Всяка жена си мисли, че той се връща, защото не може да я забрави. Но истината е съвсем друга. Той не се връща заради вас или заради любовта. Той се връща заради себе си, защото знае, че при вас ще получи това, което иска. Вие му правите всичко да изглежда лесно. Отваряте вратата и му показвате, че всичко е лесно, готово, посрещате го. Знаете ли всъщност какво той разбира? Че вие го искате повече, отколкото той вас. Знаете ли какво прави мъжът, на който наистина му пука и се интересува от вас? Той на първо място е последователен и показва своята любов чрез действията. Той иска да ви докаже, че е достоен за вас, скъпи дами. Ако мъжът не ви дава сигурност и присъствие, не е за вас. Пуснете го. Заслужавате мъж, който осъзнава вашата стойност, скъпи дами. Последвайте ме, скъпи дами, за още съвети и информация. Благодаря.